Предпазните маски стават задължителни. Ако няма маска, може да сложи шал. Властта затяга мерките за Цветница и Великден. С оправяне на времето се наблюдават множество групи, които се движат съвсем свободно с бири в ръка или без бири в ръка. Затварят най-голямото тържище в столицата. Женския пазар. Ще има ли подобни санкции за други борси? Отговорът на живо. Родители в неплатен отпуск ще получават еднократна помощ. Какви са критериите за кандидатстване? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, отутре излизаме навън само с предпазни маски. Новото затягане на мерките е заради топлото време и празниците по Цветница и Великден. Очаква се много хора да пренебрегнат изискванията за социална изолация, а това ще доведе до бум на заразените. Включи се и жандармерията. Изградени са КПП-та пред ромските квартали. Патрули обхождат парковете, а пред църквите има засилено полицейско присъствие. Всичко по темата от репортерите на Нова сега. Първо към Ивомира Пехливанова. Добър вечер. Здравейте! 661 станаха вече потвърдените случаи на COVID-19 у нас. За съжаление, през днешния ден има и две жертви. Става въпрос за жена от София, която е прекарала инсулт, както и за мъж от Пловдив, който е страдал от хипертония. И двамата са на 73 години. Така общият брой на починалите от коронавирус в България вече е 28 души. А в ранния следобед днес здравният министър издаде нова заповед. От утре всички трябва да излизаме от вкъщи с предпазни средства, които да покриват носа и устата ни. Те ще са задължителни за всички открити и закрити обществени места. Улици, паркове, градски транспорт, търговски обекти, както и църкви и манастири. Подобна заповед имаше издадена и в началото на миналата седмица, но само след един ден беше отменена, защото липсвал консенсус по темата. Слънцето се превръща във враг номер едно на мерките, твърдят от щаба. С оправяне на времето се наблюдават множество групи, които се движат съвсем свободно с бири в ръка или без бири в ръка, което е силно обезпокоително. А малкият брой болни у нас създава изкуствено успокоение. Усещането ми е, че си мислиме, че това ще свърши. Усещането ни е, че едва ли не е шега. Затова от утре маските отново стават задължителни при излизане от вкъщи. Всеки може и да си ушия, ако иска. Плюс края на краищата може да сложи един шал през носа, ако толкова пък няма. Така че ние насмогнем или на маски, финансовия министър има готовност да платиме за тези, които нямат никакви възможности и да раздадем и безплатно. Страната ни вече работи по създаване на собствено производство тестове, а до тогава, за да бъдат обхванати повече хора, се въвежда нов подход, така нареченият метод на пуловете. Ако трябва да изследваш 100 материала от болни, от които очакваш 5% да са положителни, тогава може да се направи следното. Събираш 5 материала, когато в тези 5 материала имаш положителен материал, изследваш отделно 5-те, за да разбереш кой от тези 5 е болния. Държавата въвежда и нова еднократна помощ. Тя ще е за семействата с деца и ще е в размер на 375 лева. С тази мярка ние подкрепяме работещите родители, подкрепяме тези, които в момента нямат друга възможност да получат средства поради факта, че трябва да гледат децата си. За да отговарят на критериите, семействата трябва да са с доход до 610 лева месечно на член от семейството и да не получават други социални помощи, освен детски надбавки. А в навечерието на Възкресение премиерът отново призова хората да отбележат празника вкъщи. И аз самия ще 12 часа на Великден ще излеза в двора и ще викам, ама колкото имам глас, Христос воскресе, да го направим всеки от тераса, от двор, от къщи, пред иконата, където намери за добре. Моля ви, който не умира да отиде в църква, да го направи и съм убеден, че Господ ще ни чуе и ще ни разбере за това, че сме действали умно.
а от кабинета отчетоха спад на безработните за сметка на много повече фирми, които кандидатстват по схемата 60 на 40. Само за 9 дни по програмата са подали заявления 2016 работодатели. Това са общо 30 000 служители. И един безпрецедентен случай, лекарите от столичните болници, които посрещат пациенти, заразени с коронавирус, излязоха с една обща позиция, в която призовават всички хора да останат по домовете си през следващата една седмица, за да не бъдат обезмислени всички усилия на лекарите до този момент. Това ще е седмица, която ще е ключова, казват още от Столичния лекарски съюз. Важно предупреждение. Благодарим ти, Ивомира Пехливанова. Полиция и жандармерия затягат контрола, започва налагането на крути мерки за нарушаването на изискванията за социална дистанция. Предупреждението е не само към хората, но и към търговци и собственици на големи открити обекти, както и пазари, например. От тази вечер най-голямото тържище в столицата, женския пазар, ще бъде затворено. Повече ще научим сега от Даниела Пехливанова. Добър вечер! Добър вечер. Към този момент женския пазар, както виждате, все още не е затворен, но днес е имало проверка, която е констатирала, че мерките за безопасност тук не се спазват и е имало струпване на много хора без да се спазва дистанцията. Както може в момента да видите, вече се пускат само по няколко човека. Всеки е молен да се дезинфекцира преди да влезе до сергиите, но властите са категорични, че ще започнат проверки на всички пазари в страната и ако се констатират подобни нарушения, ще се стигне и до затваряне на пазарите. Иначе от днес жандармерията изгради пропускателни пунктове пред ромските квартали. Всеки ще може да ги напуска само ако представи документ, че отива по работа или до магазина. Вижте повече за мерките за сигурност в репортажа на Илияна Шишкова. Проверките на входовете и изходите на ромските махали в София започнаха късно с нощи. Целта е не е санкционна, а е превантивна. Така или иначе, в крайен случай, там където се налага и се извършва грубо нарушаване на заповедта на министъра и както и нарушаване на обществения ред, разбира се, че столичната полиция ще вземе отношение и ще налагаме санкции. В събота рано сутринта от столичния квартал Христо Ботев могат да излизат само хората, отиващи на работа. Срещу лична карта и служебна бележка. Това е лека работа. Лека работа е учета. А тези, които тепърва ще вземат необходимите документи, отидоха на работа, но под условие. Проблема е, че нямаме бележка, за която да имаме разрешително, да мога да излезем от квартала, да отидем на работа. А защо нямате бележка? Ами, защото не ни е издадена такава бележка. Любезни полицаи, те си гледат работата хората. И такъв трябва да е. Правилни ли са тези мерки? Разбира се, това е полза на нас. Не е като да застане в 5 часа е застанал човек от тук да ни пази. Ни пази и да няма тези болести. Контролът на достъп до махалите ще покаже дали се спазва карантината, категорична е кметът Йорданка Фандълкова. Безкомпромисно трябва да се налагат санкции там, където се нарушава, особено карантината. Това застрашава, това на практика застрашава живота на хората и разбира се работата на лекарите. Засиленото полицейско присъствие и КПП-тата в ромските махали ще останат поне до понеделник. От днес, включително до Великден, засилено полицейско присъствие ще има и около храмовете в страната, а властите напомнят, че литургиите тогава, както и сега, ще бъдат изнесени пред храмовете. Даниела Пехливанова с тази важна информация. Дани, благодарим. Влизането в еврозоната би ни дало допълнителна финансова помощ в кризата. Така премиерът Бойко Борисов обясни подновеното искане да сме в чакалнята или механизма ERM2. Какви критерии остава да изпълним? Репортаж на Добромир Николов. За да сме готови да станем част от банковия съюз и да сме в чакалнята на еврозоната, ни оставало съвсем малко. А именно две банки с по-слаби резултати на стрес-тестовете да имат достатъчно капиталови средства. Една от банките изпълни вече този план. За друга от банките остава, е изпълнена 70%, остава още малко, за да се довърши до 100%, с което и последните коментари на Европейската централна банка ще отпаднат. Никакво смекчаване на критериите няма. Никакво, за да ви отговоря на въпроса, точно обратното. Така срока да сме готови за чакалнята отново става краят на април. Ангажиментите от наша страна и от страна на нашите партньори са непроменени и ако си свършим работата в указания график, ще успеем да се присъединим едновременно към Банковия съюз и към ERM.
А бързането е, защото ако сме по-близо до еврото, ще имаме възможност да получим повече средства за последствията от пандемията. Защото който е в банковия съюз, който е в чакалнята или в еврозоната, може да ползва трилиони, това са хиляди милиарди евро за възстановяване. Който не е, се оправя сам. Държавите, които не са в борд, деца викам, имат и варианта да работят с местната валута. На жаргон казано имат печатници. Ние сме в борд и това не можем да правим. Отлагането на плащането на вноските по кредитите, което БНБ обяви в петък, нямало да се отрази върху амбициите ни за еврозоната. За новините на Нова, Добромир Николов. След дарение от Делян Пеевски, масовото тестване в Банско започва утре. Депутатът предостави 2000 бързи теста за населението на курортния град. Масовото тестване трябваше да започне в средата на тази седмица. Заради липса на консумативи обаче изследването беше отложено. Тестовете бяха доставени в Банско от кмета на Белица Радослав Ревански, който координира дарителската кампания на Делян Пеевски в страната. Вчера, завчера стартирахме тази процедура и имам късмета и щастието да представим тези тестове и да предам специални поздрави на кмета и на жителите на община Банско от името на господин Пеевски. Така масовото тестване в Банско вече може да започне. Първи, още утре сутринта през изследвания ще преминат хората от първа линия. Уведомяваме обществеността и гражданството, че вече разполагаме с голям брой тестове. Поетапно, постепенно, след неделя и понеделник, вече през личните лекари ще създадем организация. Всеки, който има желание, който има намерение, всеки да се тества. Дарението не е първото от Делян Пеевски за областта. Респиратори, защитни облекла и бързи тестове депутатът вече е предоставил на болниците в Разлог и Благоевград. Помощ е получила и болницата в Гоце Делчев. Искам да благодаря на господин Пеевски за проявеното разбиране и за подкрепата, която ни оказва в този момент. Много ме благодаря, че се е сетил за нашето Банско. Много живо и здраво да е момчето. Аз съм в такава критична възраст и много благодаря. Аз също съм записана. Моя личен лекар ме е записал и ще отида. Трябва да се проверя. Банско е мотора на икономиката за нашия регион. Силно се надявам час по-скоро да мине проблема с заразата и Банско да се превърне в това курортно градче, което си беше. Всеки, който желая да се подложи на тест в Банско, първо трябва да се свърже с местния щаб, за да бъде включен в графика, който ще се спазва стриктно, за да не се получават струпвания на хора пред поликлиниката. Цените на някои хранителни продукти скочиха до 100% само за месец. Това показва експресно проучване на КНСБ. От началото на кризата с коронавируса най-много се е вдигнала цената на плодовете, за които се твърди, че засилват имунната система. Дезинфектиращите препарати също се търгуват за значително повече пари. Който сутрин се събуди с гърлобол, трябва да направи нещо. Бабите, които са ни учили за гърло, вероятността да се забави вирусната инфекция и да не се развие бързо с засягане на тъканите на белия дроб е много по-голямо. Един изцеден лимон, малко настърган джинджифил и по избор мед. Това е една от най-тиражираните рецепти в момента за засилване на имунната система. По тази причина и често се споменава не само от българските медици, а и от тези по света, като един от народните елачи срещу коронавирус. В резултат, цената на лимоните само за месец се покачи двойно, като килограма им на места вече достигна 5 лева. Най-рязък скок обаче се бележи при джинджифила, който въпреки това буквално изчезва от магазините за часове. Три пъти нарасна, цената му достигна до 19 лева. Говорим за едно изкуствено повишаване на цените. Освен тях, по-скъпи в настоящия месец са зеленчуците, чеса на месото, както и някои основни храни, които присъстват често на трапезата. Българина промени структурата на потребление. Вече се фокусира вниманието върху основни хранителни стоки, които ежедневно присъстват на българската трапеза. Заради нарастването на цените пък, много българи направиха единственото, което могат в настоящата ситуация, когато цените скачат нагоре, но доходите остават същите. Купувах си преди това.
често джинджифил, сега не си купувам. В опит да спестят пари, много българи признават, че се лишават и от други нехранителни продукти или търсят по-евтини такива. От КНСБ пък отчетоха. Само за месец антибактериалният гел е поскъпнал от 18 до 90 лева за литър на едро. Прогнозите на експертите са, че заради Великден следващата седмица много от търговците ще вдигнат цените още. За новините на Нова, Даниела Пехливанова. Около 10% от децата у нас нямат възможност да участват в дистанционното обучение. Данните са на Министерството на образованието. А на немалка част от родителите пък се налага да си вземат отпуск, докато училището е вкъщи. За предизвикателствата пред ученици и родители разказваме сега. Постави друг въпрос и му отговори. Венци и Ники във втори и четвърти клас. Вече близо месец учат дистанционно. А за да ги гледат или майка им, или баща им, трябва да си взимат отпуск. На момента се редуваме, така че като тя трябва да взима пари, излизам аз не е платена и обратното. Това как се отразява обаче на семейния бюджет? За момента е една заплата надолу. Вкъщи имат само един компютър и когато Венци е в час, на 2 метра от него Ники дописва домашните. Втори има ли как да купите? Еми, тя банката ще даде кредита, но това е опция ли? Защото децата до 4-ти клас мисля, че сами абсурд да се оправят. Става едното от компютъра, сяда другото. По данни на МОН, около 10% от учениците нямат възможност да учат в електронна среда. На 400 км от София, в Шумен, Стефания няма компютър. В началото учила на телефона, но интернетът бързо свършил. С нейна съученичка се свързват по телефона. Тя й предава каквото са имали, какви домашни, по какво, какви упражнения, по какви предмети. Последно учихме за секунда. От ресорното министерство били осигурили всички заявени за учителите устройства и били разпределили над 550 дарени таблета в различни области на страната. А на този етап нямало основание националното външно оценяване да бъде отменено. Винаги сме казвали, че учениците ще бъдат поставени на изпитите в ситуация да покажат това, което знаят. Няма да има теми, задачи, въпроси, които да не са учени от учениците. Образователното министерство се е договорило с мобилните оператори, които предлагат специални оферти за училищата, да помогнат на родителите с доставка на мобилен интернет на преференциални цени. Просто се благодаря, че аз и баща и сме на работа, за да може да се справим по някакъв начин. Макар и без лаптопи, без таблети, без такива. Но се справя, тя не се оставя. Съединените щати станаха първата държава в света с повече от 2000 смъртни случаи за едно денонощие. Данните на университета Джон Хопкинс показват, че за последните 24 часа в страната са починали 2108 души. Заразените са повече от половин милион. Съединените щати могат скоро да задминат Италия по брой на смъртните случаи, но експертната група на Белия дом обяви, че очаква броят на заразените да започне да намалява. Минималният брой според предвижданията беше 100 000 смъртни случая, но мисля, че ще бъдем значително под това. Трудно е да повярваш, че ако имаш 60 000, ще си щастлив. Никога не можем да се радваме, но това е много по-малко, отколкото първоначално се смяташе. Италия удължи мерките за блокада до 3 май, но разреши на някои магазини да отворят. Това е трудно, но необходимо решение, за което аз поемам цялата политическа отговорност. Световната здравна организация предупреди срещу вдигането на мерките във всички държави твърде рано. Знам, че някои държави планират преходен период на рестрикциите, които принуждават хората да стоят у дома. Световната здравна организация иска тези мерки да бъдат вдигнати, колкото всички. Но в същото време отмяната им твърде бързо може да доведе до опасно връщане на инфекцията. Пътят надолу може да бъде толкова опасен, колкото и нагоре, ако не се ръководи правилно. Турция нареди 48-часова пълна блокада на 31 града, включително Анкара и Истанбул. От тази нощ затваряме автомобилните входове и изходи на 30 големи града, както и на град Зонгулдак, където болестта е много разпространена. Забраната за излизане през уикенда започна в полунощ, но беше обявена само 2 часа по-рано, което доведе до паника и огромна блъсканица в магазините.
Компанията Google сподели данни за движението на хората след обявеното извънредно положение. Използвана е анонимна информация на потребителите, които са дали разрешение на Google да следи локацията им. Данните за България показват как се е променило движението на хората. Ето статистиката. 66% по-малко са посещенията в ресторанти, кафенета, търговски центрове, музеи и киносалони. 36% е намалението при посещенията в аптеки и хранителни магазини. 32% спад има и в разходките в паркове и градски градини. С 58% е намаляло придвижването ни в градския транспорт и железопътната мрежа. 29% по-малко е отчела статистиката на Google за хората, които отиват на работа. Огромен спад има и в авиотранспорта, както у нас, така и по света. Данните обобщава Живко Константинов сега. Разликата в трафика за последния месец е видимо осезаема. Драматично намаление на нивата на трафика. В европейската мрежа има над 90% намаление на трафика. 3756, София Control Identified. Като в България данните са от вчера, имаме близо 85% намаление в прелитащия трафик. През следващите няколко месеца от РВД очакват нулеви постъпления. Когато даден самолет се обслужва, той плаща аеронавигационна такса. Логично е, когато има по-малко полети, приходите да са намалели, и то чувствително. И ако миналата година по това време държавното предприятие е обслужвало прилитащ трафик от под 2000 самолета, то сега едва 200-250 от тях минават през въздушното пространство на страната ни. Абсолютна тишина. Най-голямото летище у нас също търпи загуби. Столичното летище никога не е било толкова пусто. Пътникопотокът през месец март е 269 000 души, което е с 50% по-малко спрямо миналата година. Безпрецедентно намаление. Аз съм от 20 години ръководител на полети и не съм виждал, въпреки че съм присъствал на много кризи, войни, такова намаление на трафика никога не е генерирано. Заради COVID-19 през март самолетодвиженията са с 30% по-малко в сравнение с 2019 година. От София прилитаме до най-голямото летище в Европа, това във Франкфурт. От 4 писти работи само една, невиждано в историята на летището. Тъжен миг за мен и за цялата авиация да видим тези самолети на земята. Причината защо са на земята е такава, че почти вече нямаме право да летим никъде, защото всички държави по света са се затворили границата. Авиопревозвачът Луфтханза е паркирал на една от пистите 700 от общо 763 самолета. Принципно тук е така са самолети всеки 30 секунди, но не и сега. За новините на Нова, Живко Константинов. На Лазаров ден добрата новина за Нова. Семейството ни се увеличи с още един член. Колегата ни Деница Суруджийска роди момиченце Теодора. Тя тежи 4 кг и 760 грама и е висока 56 см. Семейството благодари на лекарите от болница Шейново за професионализма. Честито! Спас Гърневски, депутатът от ГЕРБ, който председателят на парламента наказа за обидни квалификации към БСП, сяда зад волана в Карай направо. Започва Карай направо сега.